15 жертви, блокирани туристи и гръцки граждани, разрушена инфраструктура за милиони. Това са част от щетите в южната ни съседка след опустошителните наводнения. Включваме Антон Чавдаров с последна информация. Тони, здравей! Здравейте! Последната информация е, че въпреки, че времето тук изглежда доста се поуправи, нивата на реките продължават да са изключително високи, заплашително високи, и това не позволява на гръцките власти да започнат активни действия по възстановяване. Все пак те опитват да укрепват различни мостове, например в района на Лариса, така че да се подобри свързаността в този район и по някакъв начин да се помогне на хората, които продължават да стоят блокирани. Сред тях знаем и за много българи, които вече дълго време чакат без да могат да преминат с автомобилите си. Помагат им хеликоптери с военни. Те им носят храна, за да преживяват. Иначе много притеснения започва да буди фактът, че твърде дълго време изглежда ще предстоят огромни количества води в полетата в Гърция, в нивите, което според експерти повишава риска от зарази. Сериозни предупреждения има да не се използва за нищо чешмяната вода в района на Лариса, тъй като има също сериозен риск от предаване на инфекции. Иначе магистралата от Солун за Лариса продължава да бъде затворена. Тя все така е залята от огромни количества вода и все още пътят по този маршрут не е възможен. Аз сега ви предлагам да видим репортажа, който успяхме да заснеем. Вече 5 дни над 30 българи остават блокирани в село Хоревто. За да оцеляват, всеки ден военните им носят провизии по въздух. Военен хеликоптер докара помощи, които бяха раздадени на сънародниците. След малко очакваме отново да ни доставят вода, тъй като това е най-ценното нещо в момента. За да се приберат обратно в България с колите си, блокираните ще трябва да изчакат властите да оправят отнесените пътища. Другият вариант е с хеликоптер срещу сериозна сума – няколко хиляди евро. Опцията, която им предлага българската държава, е евакуация с кораб. На този етап остават където са. Едва днес имаме официална информация какво можем да очакваме. Надяваме се до 2 дни да оправят пътя и да успеем да се измъкнем от този ад. Може да видите отзад какво представлява селото след потоп. Тотална разруха. В друга част на наводнения район, Яноли, стихията не отстъпва. Трети ден водата тече през селото, откъсвайки го напълно от Лариса. През нощта спасителна лодка с 7 души на борда се е обърнала, но за щастие всички са живи. А в обедните часове, докато опитваха да възстановят електричеството, двама мъже пропаднаха с багера в яма. А това са блокирани хора, които живеят в блокираните райони. Дошли са до градчето Яноли, за да ползват лекарска помощ за кратко. Сега отново се връщат в блокираните си домове. Димо Стенис е собственик на единствената аптека в селцето Арбелонас. Винаги до сега зареждал от Лариса, но сега връзка с големия град няма, а лекарствата свършват. Чакам да ми докарат лекарства с багер, за да зареди аптеката. Имаме нужда от медикаменти в момента. Много нови хора се евакуираха от засегнатите райони и дойдоха при нас. Сега сме повече, лекарствата не достигат. Никой не знае кога реките ще се отдръпнат. Те първа ще се разкрива и размера на щетите. Опитваме да помагаме по всякакъв начин. В момента много важни са координацията и логистиката. А днес по обед екипът ни получи съобщение от Добромир, за когото вчера ви разказахме как опитва да стигне до свои близки. Това е семейството, което беше закъсало близо село Митро. Вече сме заедно и тръгваме обратно към София. Да видим как ще се случи това. Чао! За новините на Нова, Антон Чавдаров. И така, на хеликоптери и на багери в момента основно се разчита, за да се помага на хората, които бедстват и които не могат да се приберат под домовете си. Споменах вече, че времето в Гърция се оправя. Взеха да се появят и съобщения за пожари на различни места, така че общо взето това лято Гърция просто преминава от бедствие в бедствие. Надяваме се все пак жертвите да са по-малко след опустошителните наводнения. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Продължаваме да следим ситуацията там. Очакваме и твоите преки включвания в новините. А сега, уважаеми зрители, оставаме на същата тема, като ще си говорим за това какво се случва с бизнеса, какви са последиците, какво прави държавата, южната ни съседка, за пострадалите райони. Йоаким Каламарис, преподавател по икономика и бизнесмен с хотели в южната ни съседка, ще ни разкаже от първо лице каква е ситуацията и картината. Здравейте!
Чувате ли ме? Здравейте! Здравейте! Кажете ни, господин Каламарис, какво се случва? Как бизнесът посреща поредното бедствие в южната ни съседка? Какви мерки е предприела държавата, по-точно казано властта? Ще има ли помощи? Какви? Проблемът е много сериозен. До сега имаме 20 души удавени и не се знае колко души още са в неизвестност. Заедно и с тези от пожарите, около 25 души, достигнахме 50 души от бедствията. Сега ще описа макроекономически и микроекономически нещата в Гърция към този момент и за последните 3 дена. Имаме 20 000 животни изгорени, 50 000 животни удавени. Имаме над 1 милион и 800 хиляди декара изгорени, включително след наводнение имаме 750 хиляди наводнени декари. През наводнението на така наречена Тесалийска низина, най-голямата хранилка фактически на селскостопанските продукти, месо, мляко, сирене, за 3 дни, както споменах, 5% от националното БВП на Гърция вече не го няма. Гори, замеделие, животновътство, пчеларство, билкарство, те се възстановят евентуално след 20 години. Кризата та първа предстои, както каза и вашия колега, не само обаче за Гърция, но и от спиране на тези продукти като експорт в съседни страни и не само. Незабавно трябва да се вземат мерки за изграждане на инфраструктура, защото когато имаме пожари или палежи или каквито било проблеми, ние трябва да предприемем мерки за инфраструктурата, за поправяне на инфраструктурата. И дайте сега разказа какво правят в момента гръцките власти. Това бедствие застигна и нас. Ние също изгубихме човешки животи, за съжаление. Щетите те първа се изчисляват, но и ние тук имаме голям въпрос по отношение на инфраструктурата. Един разрушен мост с друга язовирна стена също, предписания за един инфраструктурен обект, за друг и така нататък. Много е мътна картината и при нас. Търсим отговорните лица, за да се стигне до такъв развой, до загуба на човешки животи. И правим паралел с това как реагират в южната ни съседка и как е реагирала властта тук у нас. Кажете ни какво се случва в Гърция? Как реагира властта? На последното ни интервю аз споменах, че районните прокуратури вместо да репресират бизнеса и фирмите, включително България, сте добре да вършат работа в ниво политическо. Нямаме арестуван нито един общински или политическо лице за последните 20, 30 или 40 години в България, включително и в други, нали, съседни страни, но в Гърция, в момента се зае сериозно районната прокуратура, за да направи разследване за 100 мостове, които трябва се и инфраструктурни проекти да се построят, не са построени. Виждате ли какви допирни точки има правовата система с финансовото и социалното щастие на гражданите? Трябва да го узнаем и да го разбереме. Непременно трябва да се направят инфраструктурни проекти в момента, защото предстоят валежи нови и зимата. И незабавно трябва, според мен, това е моето мнение, да се създаде в двете страни Министерство за възстановяване, си разширена власт и права на съответния министър и да се определи сериозен финансов бюджет. Възстановяване на военните войски. Давам ви като, например, гръцките военните войски, единствени, които се позоваха в тези бедствия до сега, за 30 часа са построили 30 метров мост. Нещо, което никоя частна фирма няма да го построи. За 30 часа? За 30 часа построиха 30 метров мост без един лев. А ние говориме за отсорсвания, говориме за виновници, за отдавени хора и районната прокуратура свири
безразлично. Или по друг начин репресира бизнеса. Това е. Благодаря ви, професор Каламарис, за това включване. Когато си дойдете тук в България, ще ви очакваме в студиото. Междувременно следим... Ще се радвам да се видим. Имаме много неща да казваме. Да, както казах и на нашите зрители, Антон Чавдаров е колегата, нашия специален пратеник, който следи с преки включвания и ще ви информира, уважаеми зрители, за ситуацията в южната ни съседка. Така че следим темата и в новините. Така започнахме началото на работната седмица заедно. Нека да бъдем заедно и до края на седмицата. Имаме доста теми, които да разискваме. Следим пулса на деня, така че бъдете с нас и през утрешния ден. Ще ви очакваме точно в 9, когато започва твоя ден с анализите и коментарите. Хубав, успешен и спокоен старт на седмицата да има.